Днешната рецепта е за тази прекрасна баница с крем. Започваме като си приготвим първо крема. За него ще са ни необходими жълтъци, прясно мляко, пудра захар, брашно и ваниля. Слагаме го на котлона, става много бързо, няколко минути, шупва и това значи, че е готов и можем да го махнем. Добавяме малко масло към него и разбъркваме добре. След това го оставяме настрани. Започваме да си налагаме баницата, буквално хвърляме по най-елементарния начин корите, мажем обилно с масло навсякъде, не го пестете, това е важна стъпка. И приблизително когато сме сложили половината кори, слагаме и крема, разпределяме го равномерно навсякъде и продължаваме по същия начин с кори и масло, докато не ни свършат реално. След това на предварително загрята фурна печем до златиста коричка и когато баницата е изстинала, поръсваме с пудра захар.